Двама кандидат-президенти в Еквадор отиват на балотаж. След първия тур стана ясно, че един срещу друг ще се изправят Луиса Гонсалес и Даниел Нобоа. Общо 8 души се бориха на вота в неделя. Първите данни обаче показват, че нито един от тях не е събрал достатъчно подкрепа на първи тур. Кандидатът на левицата Луиса Гонсалес води с 33%, следван от бизнесмена Даниел Нобоа с 24%. Кандидат-президентската кампания в Еквадор беше помрачена от убийството на претендента Фернандо Вилявисенсио. Балотажът е насрочен за 15 октомври.